Lil Wayne бит, отново правя хит. Ти си шит, аз съм уит 100 хит. Ей брат, спри да хейт пред компютърчето. Аз слушай бичето, вика че го правя за слава. О, лъжа, отиди първо да си научиш как сам да си бръжиш газа. Грозни си, не се гледай пред огледалото. Момиче, ела да щупим одялото. Какво да кажа, аз не съм префект, я ходя на нивата да бачкам за 20 лева. В главата съм мал 4 шефа, толкова много в този свят има безписани римни. Че мога да напиша даже някакви книги. Не пей за трева за Холандия, а пей за отпадналата България. Парите са ми левове, не са щатски, не съм харесван от много мацки. Говоря по селски, а не по градски. С приятелите ми се държат по-братски. Разбираш ли за какво говоря? Не, няма да повторя. Хейтерите само коментират на хората, следите не знаят, че оцелват само градите. Не се нервирам, обичам да рапирам. Ей, сега стартирам. Не, няма да спирам, веднага искаш да ми пишеш хейта. Ама на мен ми е сета, брат ми е сета. И директно в стая рима ти правя хета. Ако може спри ма, влизам ти като трима. Elephant. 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 Влиза в този трак, аз съм пълен гад, направо за бопат. Втора част, голям боци, не отговаря на глупави въпроси. Продължавам с безсмислената рима. Ако може сприма, не си губя времето. Рапа е моята мечта и осъществявам точно сега. Рапа е мечта, рапа е пара, рапа е сега. В моята уста бита става ли на враговете, мама ви. Правя си римата, чупя ги тримата, бруля си сливата, разбивам ги всички, не ползвам марихуана всяка вечер за лека, но целува мама.